красиви салони и впечатляващо обслужване и хранене по време на полет. Бизнес-класата на Qatar Airways получава световно признание и обира много световни награди. Със своята глобална мрежа от Америка до Европа, Африка, Азия и Близкия изток, удобствата на борда определено привличат все повече пътници от целия свят. Когато летят от Доха, пътниците в бизнес-класа могат да използват отделен вход за чекиране и линии за сигурност, което спестява време за чакане на опашки. Дори ако приключвате пътуването си в Доха, има отделен салон за пристигащи, където пътниците могат да си вземат душ, освежителни напитки и частни имиграционни пунктове. Пътниците в бизнес-класа получават достъп до бизнес-салона на два етажа Ал Муржан. Лаунджът е с вдъхновяващ дизайн, украсен с изключителни мрамори, дизайнерски мебели и красиви декорации. Високи тавани и бронзови стени, изобразени с традиционна калиграфия, създават елегантна арабска атмосфера. Мястото черпи вдъхновение от слънчевата светлина, водата и природата, комбинация от спокойствие и ободряване. Салонът предлага разнообразие от зони за хранене според вкуса на пътника. Вкусове от цял свят в просторен ресторант, който предлага ястия от Близкия изток, европейска и индийска кухня, бар с напитки и цяла сладкарница с вкусни сладкиши. Разположен на 10 000 квадратни метра, Ал Муржан е около 10 пъти по-голям от плувен басейн с олимпийски размери. Салонът разполага с градинска зона, тихи стаи за сън, семейни стаи с място за игра на децата и удобни места за кафе и напитки. Бизнес центрове и частни работни станции с безплатен Wi-Fi. Следващият салон, който посетих, е чисто новият Ал Муржан Север с площ от 9000 квадратни метра. Най-новото бижу на международното летище Хамад в Доха. Оказва се, че съм първият посетител на най-новия бизнес лаунч на летището. А заради това ми беше оказана честа да го открия официално, като разрежа тортата с управителя на салона. Ред е да посетим перлата на VIP салоните на летище Хамад. Ал Сафуа – лаунджът за пътниците от първа класа. Получаваме ексклузивен достъп до него, за да ви го покажем отблизо. Оазис на лукса, вдъхновен от дизайна на музея на ислямското изкуство в Доха, Ал Сафуа е с изчистен дизайн и изящество. Облечени в пясъчник и безупречни мраморни детайли, откритите пространства са луксозно обзаведени, за да вдъхновяват гостите и да излъчват усещане за спокойствие. Основните акценти, които допринасят за хармоничната същност на салона, включват декоративно проектирани елементи като големия воден фонтан, изобилие от естествена светлина и витрина с инсталации на ислямското изобразително изкуство и артефакти, дадени на заем от Музея на ислямското изкуство. Гастрономическото пътешествие на вкусовете е неповторимо изживяване. Ресторантът разполага с 250 места и предлага палитра от кулинарни творения от интернационалната и арабската кухня. Гостите могат да избират от селекция от характерни алакарти ястия, всички приготвени на момента.
Селекцията от първокласни вина е неповторима. Елитната гама от услуги включва и достъп до луксозния спа-център. Релаксиращо изживяване в салона, който разполага с 9 стаи за процедури, места за отдих и зони за релакс. Пътниците, които пътуват първа класа, могат да се потопят във всякакви спа процедури на международното летище, докато чакат следващия полет. На разположение на пътниците са и шумоизолирани стаи за почивка. Елате с мен, трябва да бъдем тихи, да ви покажа нещо. Това е стаята за сън, където пътниците могат да поспят, ако са изморени от предишен полет или им трябва време за почивка за следващия. Има цяла зона за игри, където думата скука не съществува. Помислено е за малките деца и за по-големите и за възрастните, които могат да поиграят на Формула 1. Алсафуа е пример за изискана обстановка и първокласно изживяване. Определено международното летище Хамад впечатлява пътниците от целия свят с архитектурата, дизайна и атмосферата, която притежава. Каква е синергията между авиацията и туризма в Катар? Когато си страна, която е отделена от всички останали, единственият начин да доведеш хората тук е по въздуха. И Катар Airways има огромна роля да доведе туристите, които са нужни на нашата страна, но не само за нас, но и за останалите дестинации, до които ние летим по цял свят. Много е трудно да убедиш хората да отидат до някъде, но желанието на хората да търсят нови възможности е единственият начин да ги привлечеш. Хората ще усетят нашата култура, нашето гостоприемство, ще видят красивата ни природа. Милиарди по света ще разберат какво може да им предложи Катар. И веднъж стъпят ли тук, ще искат отново и отново да посетят Катар. Още красиви места ще ви покажем в следващия епизод.